Добър вечер! Утре ни очаква слънчев, спокоен ден. През нощта от запад облаците ще започнат постепенно да намаляват. Утре най-накрая слънцето ще се завърне. Облаци ще има само след обед, главно над планинските райони, където е възможно за кратко да превали. В останалата част от страната ще бъде ясно и приятно. Вятърът ще отслабне, но ще запази посоката си от северозапад и ще продължи да носи малко по-хладен въздух. Максималните температури ще бъдат от 22 до 29 градуса, като най-топло ще бъде в югозападна България. По морето, сутринта само на север за кратко ще има облаци и е възможно да превали. След обед обаче времето навсякъде ще бъде идеално. Слънчево с температури до 24-25 градуса, близки до тези на морската вода. Над планините ще бъде предимно слънчево с валежи само в крайните южни части от страната. Ще е ветровито с умерен до бурен северозападен вятър. През повечето дни от следващата седмица ще се радваме на слънце. Главно в следобедните часове ще има кратки, незначителни валежи. Ще се затопли и към четвъртък, петък. Температурите вече ще са от 25 до към 30 градуса. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубава вечер на всички!